Здравейте, аз съм Дани. Аз съм Ник. И днес ще изпълним вашите предизвикателства. Се предизвиква да звъннем на рандом номер и да попитаме кога ще ни дойде пицата. Ало? Може ли попитам кога ще ни пристигне пицата, която поръчахме вече преди половин час? Ако звъните на този номер, никога няма да ви пристигне, защото това е грешка. Сигурни ли сте? Преди малко ми се обадиха от този номер. Не, сериозно ви говоря, чакаме си пицата вече от половин час и няма кой да ни я донесе. Добре, довиждане. И Колин си предизвиква да едем канела. Канела? Едно, две, три. Адриана Димитрова ни предизвика да слушаме чалга на слушалки и да пеем. В момента няма слушалки, така че само ще пеем. Хайде. Адриана Иванова ни предизвиква да направим сцена на Дързост и красота епизод 3 милиона 473 910. Рик, къде е децата? Закъсняват! Всеки момент трябва да са тук, Стефани. Адриана Иванова ни предизвиква да отидем на улицата и да попитаме случайен човек дали е гей. Да видим. От такива ни. Гостине, може ли? Може. Извинете, случайно да сте гей? Какво? Вие сте луди! И Омеров Нимов ни предизвика да се разменим бузите. И да, вече сме различни бузи. Много голяма. Това бяха предизвикателствата от нас. Ако сте ни харесли, може да дадете палец нагоре, да се абонирате за нас или да напишете нещо долу в коментарите. Тук е Facebook профилът на Дани. Тук е на Ник. И това беше от нас и до скоро. До скоро.